Колеги Али, bitte. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, искам да благодаря за панелистите за изложените коментари, но ми се струва, че вашите презентации трябваше да бъдат точно в тая насока, за това, за което говори и колегата Новаков. Може би ще се запитате защо. Защото в крайна сметка тази комисия, в която днес присъстваме и се извършва изслушването, нейната основна функция и компетенции са точно в тая насока. И аз недоумявам какво слушахме днеска през цялото време. Разбира се, че това е във връзка с целия механизъм за сътрудничество и контрол, но пак казвам, ако имаме проблем в тази насока, във връзка с процента грешки за усвояване на евросредствата, мисля, че България наистина се нарежда на едно от челните редици. И ми се струва, че тона, с който се говори и се подхожда по принцип спрямо политическите класи, изобщо независимо в коя да е държава, мисля, че не е добър тон за самата демокрация като такава. Защото ми се струва, че трябва да обърнем и много сериозно внимание и на това, че в условията на демокрация министрите не се назначават пряко от кой да е друг, а от избрани правителства, от избрани парламенти, от политически мнозинства. И мисля, че всеки един тук присъстващ е плод на този вод на всеки един европейски данъкоплатец. И в тая връзка ми се струва, че трябва да се подхожда с малко по-голямо уважение към представителите на европейските данъкоплатци. Защото по този начин, говорейки априори, едва ли не да обявим всеки един политик за криминален престъпник, моите извинения. Няма как да го възприемем този подход. Ако има грешки, добре е да бъдат споменати. Но и в тая връзка това, което искам да кажа, аз благодаря и на госпожа Зинаида Златанова за това, че направи тази ретроспекция за този 10-годишен период, за да може наистина да се види по какъв начин е претърпяла цялата система на реформи в съответната сфера. Благодаря. Аз не искам да навлизам в другата тематика, защото не е от компетенциите на нашата комисия. Благодаря.